Ядосахте ни. Ние сме ядосани. Вие предизвикахте гаровата. Вие ни се смяхте, вие ни мислихте, че се шегуваме. Вие си мислите, че всичко е шега. Но това не е шега. Имаше земетресение и дъжд. И двете неща бяха организирани от гаровата. Но така като вие ни се изсмяхте, сега ще умрете. Мир на праха ви. Велик Гаровски цитате. Който не вярва ще бъде ебан. Насран. Нахапан от комари и бременени, това ще ви застигне вас. Много скоро организацията ни ще ви изнасилва един по едни. Ние сме петелите, вие сте кокошките. Ние сме кърлежите, вие сте мастията. Ние сме пишката, вие сте гъза. Ние сме гаровците, вие сте никой. Време е планът ни да влезе в действие. Това е последно предупреждение преди апокалипсиса. Ние сме легион. Ние превземаме. Ние убиваме. Удари вашият час. Очаквайте ни. Края никога не е бил поблизо.